Това е Елио. Добре, елате ме вземете. Добре ли си? Опитвам се да ме отвлекат. Извънземни. Елио, бягаш от училище? Не знам дали това е тестване на граници или регресия на съня или... Кое човече си ти? Не знам, но мисля, че това си ти. Това е Глордън. Синко, готов ли си да се превърнеш в най-великата бойна машина в Вселената? Не знам. От създателите на Отвътре навън 2. Животът ти не е там горе, Елио. Намери приятели! Искам да съм част от нещо. Ако някакви извънземни слушат, моля, елате да ме вземете. Чао, обичам ви! Съобщение изпратено. Случва се! Претърсваме Вселената. За мечтатели и звездобройци. Като теб. Това е страхотно! Ще ми изядеш ли? Какво? О, не, аз се казвам Елио. Ти как се казваш? До сега не са ме питали как се казвам. Аз съм Глордън. Вкъщи не се вписвах. Мислех, че проблемът е в планетата. Но ако е в мен... Аз те харесвам. Според мен ставаш. Този юни. Не съм имал приятел до сега. Аз също. Дай пет. Аз съм Крайгън. Сега ще ви завладея. Аз тък му дойдох! Някой от нас да поговори с лорд Гайгън. Не е срам. Аз ще ида! Каква героична личност. Пусни се в приключението Най-накрая съм част от нещо и Грайгън ще разруши всичко. и открий своето място. Трябва да помогна на приятелите си. Имаш приятели? Ще почувствате гнева ми. Глордън? Здравей, тате. Аз съм разменна монета. Не, кажи другото нещо. Помогни ми, татко. Янлък твой. Какъв е този нечестив звук? Спри! Елио от земята. Това са тунели от лава. Глордън, аз не съм огнеупорен. Ама защо не каза? Глордън! Влез в устата ми. Ами, тук всъщност е уютно. Така ли? Аз не съм влизал. 20 юни в кината.